Хора, днес ще гледаме клип за Хемо. Усилия. Дами и господа, добре дошли в следващия епизод от вашите карти, които аз играя. И днес имаме една доста специална карта. Картата е направена от Kitty 86 Play, поне така канала в YouTube. На човек, който ми го е пратил, има и името на човека, но не знам дали е хубаво да казвам името на човека. Значи, Kitty 86 е изпратила мап. И този мап е доста интересен, защото този мап се състои от 16 повтарям, 16 мини игри. И тук ги пише всичките: паркур, survival, fundamental, arena, PvP, quiz, puzzle, maze, dungeon, dropper, endview, adventure, boss fight, archery, speedrun, escape, натиска докато не минеш всичко останало. Това е нереално. Нямам никаква идея колко време отнема за това нещо да се направи, но изглежда много яко. И най-вероятно това ще бъде няколко части този мап. Така че сега играй на Game Mode 2, освен когато трябва да сложиш вълна в монумента и когато самата игра се казва Survival и такива в началото на играта пише, ако трябва да си на Survival Adventure Mode. Играй на Peaceful, освен на Arena, PvP и бос битката на останалите пъти на Peaceful. Път е направен за Дидо Хюван Пресли. Това е YouTube акаунтите на създателите на мапа. Да, ето бе, Kitty 86 Play и аз е 321 Play. Всички плейкат Davkos Games. Чето ме това какво е. Правила и малко информация за мапа. Вълната. Не е вълна, но го взимам. Вземи тази храна и оставяй всички неща, които си получи от всяка една игра. Освен вълната. Освен вълната. Добре. Не знам започна, но предполагам от първото. Защо трябва да започваме с това, Когато минеш игра, получаваш вълна с лъжия в монумента. Това че е и светлия.
lo, tro lo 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 lo, tro lo lo, tro lo lo, tro lo lo, tro lo lo. Ja tam ta, ba a, ka jat åt mat, bi